10. 40 ляв, 4 плюс дълъг, превал. 30 десен, 4, минус, минус. Ляв, 4 плюс дълъг, превал. 30 десен, 4, минус, минус. 40. Ляв, 5 вътре. 30 на ес. Ляв, 43 плюс. 43 плюс. И десен, 4 минус, 5 вътре, 4 минус, 5 вътре, 30, ляв 4 минус, в десен 3, ляв 4 минус, в десен 3, веднага десен, веднага ляв плюс, в десен 3 режи, и ляв 3 плюс, 2 плюс, 50, след знака десен 3 с внимание. Плюс 50. След знака десен 3 с внимание. 30 ляв 3 минус. Десен 3 внимание. 30 ляв 3 минус. Десен 3 дълъг. Отваря, затваря. С акция. 30. Ляв 3 плюс 2 плюс. Ляв 3 плюс, 2 плюс. 30. Ляв 4 вътре. 40 десен, 3 минус, минус. 30 на ес. Ляв 3 минус. 50 на ес. Десен 2 плюс, внимание. 30. Десен 2 плюс, внимание. 30. Ляв 5 вътре. 30. Ляв 3 плюс и ляв 3 минус. Ляв 3 плюс и ляв 3 минус. 30 на ес. Десен 2 плюс плюс. Ляв 4. 2 плюс плюс. Ляв 4. В десен 2 плюс режи. 30 ляв 3 минус, внимание. 40 ляв 3 минус, минус. И десен 3 минус режи. 3 минус, минус. И десен 3 минус режи. В ляв 4. 30. На знака десен 4 спираш за 30 десен 2. Ляв 4. Десен 2. Ляв 4. 30. Ляв 2 плюс дълъг. 30. Ляв 2 и десен 2. Ляв 2 и десен 2. 40 десен. 3 плюс. Внимание. Веднага ляв 3. Десен 3 плюс, внимание. Веднага ляв 3. В десен 4 режи. 40. Ляв 3, 3 минус дълъг, внимание. 3, 3 минус дълъг. Внимание, неравности. 50. Десен 4 плюс късно. Десен 4 плюс късно. В десен 3 минус на знака. 3 минус на знака. В ляв 3 режи. 30. Ляв 3 плюс. Веднага десен 2 плюс. В ляв 2. 30 десен 2 плюс. 30 десен 2 плюс. Десен 3 с пропадане. 30 със скок, в ляв 3 минус, дълъг, отваря левия, 3 минус, дълъг, отваря, в десен 3 минус, 30, десен 3 минус, 30, ляв 2 плюс дълъг, веднага десен 2 плюс вътре. Плюс вътре. 40 десен 3 плюс.
без режи. В десен 4 плюс. Десен 4 плюс. След превала ляв 4. 30. Десен 4 минус в ляв 3 плюс. 30 на S. 30 на S. На превала десен 3 плюс режи. В ляв 3 плюс режи с фракция. Веднага десен 2 плюс тълък. Ляв 2. И десен 3. И десен 3. Ляв 3, 2 плюс. 3, 2 плюс. Веднага десен обратен. И десен 3. Минус, минус. 20, 10, 3, минус, минус. 20, ляв, 2. 50 на S. 50 на S. 10 обратен. 10 обратен. Ляв, 2 плюс. И ляв, 3 плюс. Ляв, 2 плюс. И ляв 3 плюс. 20 десен 3 минус режи. 40 ляв 3 минус. 3 минус режи. 40 ляв 3 минус. В десен 2 плюс. Ляв 3 минус в десен 2 плюс. Финал ляв 2 плюс.